Какво става, хора? Днес ще играем на Hunger Games, който се казва Джорвик, точно така. Джорвик. Който е идиотски. Добре, бери честове. Не от сега. Аз току-що взех нещо. Трябваше да кажеш, поне. Ти трябваше да кажеш не сега. Аз вече казах. Преди да го кажеш. Логика. Чуем какво ти казах. Най-тъпите неща има на света. И аз имам най-тъпи неща. Имам торти. И аз имам най-тъпите неща. Аз имам най-тъпите торти. Ти имаш поне full iron броня, виж аз. Не айрон, между другото, част от него е ледър. Аз дори нямам панталонки. Моето е ледър. Аз дори нямам панталонки. Чао. Чао. Сайонара, бихаз. Бихаза. Бахаза. Ако сме запътили към една кашата, ще се гръмна. Аз съм се запътил към една къща. И аз към една. О, знам. Ти си към оранжевата ли? Като всички са оранжеви. Да, към една и съща сме. Аз ям на друго място. Бегай. Халелуджа. It's raining fuck. It's raining fucks. Паднах. Не може да се още да се бием. Знам. Ти имаш и панталонки? Да. Не знам. Да. Да. Късмет. Искам нещо интересно. Скъпани кобуебове. Гадни са, знам. Даже доста. Ги понасям. Ще повърна от Все едно аз ги понасям, нали? Ще повърна от... Чест. О, браво. Намери си чест. Да, в който няма нищо Има интересно. супичка. Не щеш супичка? Тя е шарена. Да, още по-добре. Още по-яко викаш. Още повече. Тук има бран чест. Или пък чест, който са забрали да сложат неща просто. Мисля, че са забрали да слушат. Чест. Да. Ой, колко тъпи неща. Ой, колко тъпи нищица. Ой. Взели нещо вече? Йоинг. Вече взели Много нещо малко интересно. неща. Поне Интересно, не бих казал. Аз имам само мечове, нямам никакви бради. Ти имаш ли бради? Аз имам. Браво, бе. Ама е скапано. Луд брадва. Ако това ти помага. Някаква друга. Голд. А желязна? Да. Не, чакай. Да. Чакай, че ще кажеш да. Тя е наравно силна с голден меча, въпреки че голден меча се чупва хипербързо. Да, ама не се чупи това. Да. Знаеш, че голд е най-силното нещо след даймата, обаче много бързо се чупи. Да, така е. Това е много тъпо. По някаква причина. По някаква начупена причина. И заради това всички хора предпочитат вече желязната броня. Винаги всички се предпочитали желязната. Представиш ли си, ако Diamond бронята и Gold бронята се размениха да рабилититата? Да, бе, нали? Щеш да е кофти. Щеш да е кофти. Само някакви хубави нещица. Нищо, само някакви хубави нещица, нищо друго. Абсолютно нищо лошо. Нищо лошо за теб или нищо лошо за мен? Нищо лошо за мен. Как се? Значи това е лошо. За мен. Кое е по-силно, желязното или чейна? Желязото. Така. Аз така смислих. Бях сигурна. Как може някой да си помисли, че чейна е по-силно от желязото? Вече намерих един чест. Намери ли? Лоло, да. Лоло. Да, лоло. Какво бе, лоло? Лолото е голо. Какво? Лолото е голо. Не си ли чувала поговорката? Не. Добре. Още не може да се бием, нали? Да. Добре. Ама да не сме много заедно. Да, ние не сме заедно. Защото е скапано. Да, така е. Аз намерих библиотека. Библия? Библиотека. Библия? Да. Библиотеката има Библия. Естествено, че има Библия в библиотеката. Намерих дървена брадвичка. Лол, наистина ли? Да, лол. Си имам дъма. Дъма брадва? Не. Имам дъма айтем. Какъв? Някакъв. Да, броня. Някаква. Добре. Не ми се проверява. Как ще провериш?
Ами Да, ще ще дойдеш, видя, ще ме да. Да, как да казвам. Да. Да, рабили ти. Да, рабили ти. Да. Рабили ти. Дъргазили Арабин ти. мазан. Какво каза? Арабин мазан. Шегувам се. Какво ми каза, ма? Шегувам се, Какво ми бе. каза, ма? А на арабите нищо лошо им няма. Кое? На арабите нищо лошо им няма. Каза ми арабин. Ей, Ще те убия за радиото. ако ми кажеш арабин, аз няма да ти се... Добре, арабин. Добре. Само ми каза, само защото ми каза да ти кажа арабин. Не разбрах защо искаш да ти кажа арабин, ама. Добре, щом така искрено ме помоли. Искрено ме помоли. Ти дома екс имаш ли? Не. Ти? Не. Аз мога да се боря само с пиле. Може да се бориш само с пиле. Боря, бе, не моля. Оле, ти видя, може да се моли с пилета. Ти да видиш. Как се моли с пилета, Мони? Не знам. Може да ми кажеш. Чест. Ама нали го правиш? Как тогава не Празен знаеш? фъкън чест. Празен. Фъкън. Фъкън чест. Той е на фъкън ли? Yes. Yes. Що е каза yes? Бърках се. Тук няма Но там в нищо. половината хубаво. честове няма нищо. Ми аз съм ги обрала. Не, там където не си ходила, ти знам къде не си ходила. И там половината няма неща. Гадно. Ми ти Знам. имаш на късметлийски честове. Какво? Ти ходиш при на късметлийските честове. Не. Не, аз просто ходя при тия дет няма неща, иначе тия дето има неща са ми късметлийски. Ми, Само те. точно те са на късметлийските, които нямат неща. Откъде знаеш? Ами, как като нямат неща са късметлийски? Само това те питам. Ами това не трябва да питаш мен, трябва да питаш Джорвик. Ще питам, майка ти ще питам. Питай я, ама не знам дали ще знае отговора. Ами, аз не знам дали ще го знае. Майна! Нищо не намираш честовете, нали? Да. Дупета. Сетих се къде не сме ходили. Аз се сетих за дупета. И дамата къде не сме ходили. Но ще ми трябва време. Може да се бием вече, нали? Можем ли? Ми, мисля. Ма аз не съм сигурна. Ако искаш още малко. Още малко. С него се приготвя. Може ли да чупим? Да. Можем? Не, обърках се. Значи не можем. Да. Аз само се обърках. А можем ли да слагаме? Да, не. Не, защо? Ами ако имаме торта. Ако имаме торта, да. Как ще... Мама има торта от тата. О, да, торта! После. Сега се сетих. Ние тук му говорихме за торта. С коя чанта ще бъдеш? С която трябва. С която трябва. Пъхам ти телефона вътре. Чейн или злато? Злато. Е, Силно ли ми говориш или за дърбили? Със силно. Чейн. Не. По-силно. Злато или чейн? Ти си там, дето отивах, мамка му. Злато или чейн? Кое да ми дадеш? Не, кое е по-добро? Дай да помисля. Чейн. Чейн? Чейн. Сигурен. Да. А ледър или чейн? С чейн. А злато или чейн? Чейн. Така. Ако някой ти вика, така. Така. Аджиба. Алгебра. Аджиба бе, не. Алгебра. Ти си алгебра. Не знаех. Защо не знаеш такива прости неща? Да, много просто. Я! Абе ти не си казала, че може да Да, си да, извинявай, обърках се. Честна дума, няма да те бия. Не искам да те бия. Просто си търся мирно чест. Казвай. Аз си мисля, че сме го енейбълни. Ейбъл, нали? Кога сме го на Ейбъл, нали, ма? Майна, няма нищо. Да имаш някакви панталонки за размяна на нещо. Панталонки, Не имам честплейт, имам каска. И ти ли имаш? Дай 5. Какви са ти броните?
Ледър. Ама всички други. Ами да, аз си ги сменям. Мен всички други са ми... Мен всички други са ми желязо. О, скрита стаичка. О, скрит чест. О, да ме брадва! О! Скрит 6. Това не беше скрит, просто не го видя. Просто не го отворих. Не беше най-нагоре. О, диамантена брадва! И ти ли? Да. Наистина ли? Имам панталонки. Какви? Ледър. Чейн или ледър? Ледър. Ледър! Ледър. Предпочиташ ледър пред чейн? Не. Ами аз те питам чейн или ледър и ти викаш ледър. Не имах преди чейн. Си имам всякакви тъпоти, ама... Какви тъпоти имаш? Ами да ти кажа ли? Чисти или мръсни? Сега... Имам неизпечени пържоли, имам 5 меча, имам... И аз имам изпечена пържола. Аз имам също изпечени пържоли. Колко изпечени имаш? Не знам. Аз имам една. А ти? 4. Можеш ли да си представиш? Симона, тия какво си тук писа? Ами на доброскет има ретите. Добре, ма. Пиви Пито Откъде на балкона? Пиви Пито е нейбълнат от... От кога? От сега. Но аз не мога да ходя да те пия още. Що? Защото искам да потърси нещо друго, ако има. О, чест. Уи. Намери ли нещо добро? Лък. Който аз си имах. Аз вече също имам лък. Също. Знам в кои къщи стоят така. Стоят кака. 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 Много умно. Мони, ние тръгваме към поликлиника. Чао. Как бързо. Чао. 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 Ами аз така бързо ще отговоря. Добре, чао. Ама гъди. Мони, Аре, имам мамо. желязни панталони. Мамо, отивам да живея. Мони, искаш ли да ти разменя желязни? Къде да живееш? Марти, чао и ти ми викаш чао. Мони, имам... Не беше губам се. Тръгвай, бе! Просто казвам. Дам ти разрешение, ако искате с жената. Ама отиваш у Марти. Изкъсам ти чорапа само. Дам. Между другото и двата са ти скъсани. Мони, имам панталонки, ако искаш размяна. За. Какво имаш, което Какви може са да... панталонките обаче? Желязни. Срещу. Ама какво искаш? Какво искам? Голд меч. Имам голд меч. Какво Имам нямаш? добро оръжие. Желязна. Чуй. Имаш ли стрели? Железен. Чакай. Железни панталонки за железен честплейт. Ама аз имам всичко желязно. Всичко. Без обувките, които са ми диамантени. Бих приел За запалка. стрели. За запалка. Бих приел стрели. Нещо друго. Имам запалка. Ами и другите неща не ми трябват. Имам запалка, имам дървен меч, имам каменен меч, имам железен меч, имам златен меч, имам лък, имам... Добре, няма смисъл. Искаш ли? Не. Добре. Не искаш да си хабиш стрелите. Ами, трябват ми. Окей. Добре, 5 стрели. Половината на моите. Добре. Добре, къде си? Чакаме се на моста. На моста има чест. Знам, празен е. Да. Дай ми това. Все пак снимам. Трябва да има светъл екран.